И ще ми кажеш истината. Имаш ли нещо общо с уния момичета? Знаеш какво правиш? Дявола се е вселил в тебе. Мислиш, че ако е можело да живеят, щеха да ги пишат по вестниците. Това са деца. Деца. Записал си най-тежкия грях в тефтера на Господ, като баща ти го казвам. То бизнес умират невинни. Постоянно. Като син ти го казвам. Нали знаеш кой би казал същото? Днеска е черен ден, Андонов. Сутринта се събудих и имах брат. Сега пак се събудих и брат ми умря. Ако сега си тръгнеш, по-добре не се връщи. Ще се моля за тебе, братле. Всеки ден. Да си жив и да си добре. Защото ако някога ме помоли за помощ, не знам дали ще ти помогна.